Предложението за отдаване на част от бившият кинофотоклуб на Сдружение с нестопанска цел Национален фен клуб Беро бе внесен от кмета Живко Тодоров. Общинският съветник Сашко Лозанов сподели, че е нормално сдружението да има свое седалище, но изрази обструкции за предвиденото място. Мястото е избрано неудачно. Считам за целесъобразно да припомня, че в непосредствена близост до фен клуба се намира сграда с особено важно държавно и общинско значение. Това е сградата на съда в Стара Загора. Непосредствено това е, тъй като се дава залата на кинофотоклуба. Сградата на окръжния съд и където се помещава районния окръжен съд и прокуратурата е сграда, където има особен режим на движение, влизане и прибиваване. Смея да кажа, че би следвало да пожалеем труда на съдии, прокурори и адвокати, при положение, че мястото, където ще бъде фен-клуба, ще бъде естествено място за по-многолюдни събирания, срещи и прояви. Заместник кметът Йордан Никол сподели, че са направени срещи между представители на фен-клуба и всички други сдружения, които ще обитават сградата в съседство, включително и с представители на клуба по шах, който ще стопанисва част от помещението от бившия кинофотоклуб. Нашето мнение, а и на, предполагам на повечето, е, че това място е точно подходящо за феновете. Няма друго, което да бъде по-подходящо. Александър Желязков изрази мнение, че няма достатъчно информация за какво точно ще бъде използвано въпросното помещение, което поражда и притеснението на част от общинските съветници. Считам, че това предложение е просто с апломб с едно огромно уважение по-скоро към футболния клуб, а се предоставя една общинска собственост, за която заместник Петър Ордан Николов правилно каза, че е от последните оставащи такива страхотни помещения. Полярните мнения в залата продължиха. Разбира се, че тези млади хора имат нужда от помещение, в което да се съберат. От какво се притесняваме ние в момента, че някои политически субекти, които навлизат момента в политиката, след някой друг месец ще останат без клуб, защото няма помещение. Лично аз съм на мнение, че фен клуба на Берое заслужава да има такова помещение и аз ще гласувам с двете ръце. Аз категорично не съм убедена, че мястото на фен клуба на Берое е точно там. Колегите съобщиха част от аргументите. За мен естественото място на един такъв фен клуб е в лоното на клуба, който подкрепят някъде в сградата на спортното съоръжение на стадион Берое. След продължила дискусия за отдаване на помещението на фен-клуба на привържениците на Берое гласуваха 29 за, 1 против и 9 въздържали се, с което решението не бе прието заради липсата на необходимите 34 гласа за квалифицирано мнозинство. Внесената допълнителна точка в предложението за промяна на статута на помещението от публична общинска към частна общинска собственост бе прието от общинските съветници.